С победители от първия сезон на X Factor, Рафи, сме тук в студиото на 25-я час. Рафи, здравей и добре дошъл. Добре заварил. Откъде идваш? Идвам от Бургас. Искаш да кажеш, че непрекъснато пътуваш Бургас-София, да, съобразявайки се с новите си ангажименти? Абсолютно, и съчетавам и новите ангажименти, и старите в учението, в училище. Кажи за училището. Колко време отсъства, как навакса, как учителите те възприемат? Отсъствах почти целият първи срок. Това си е наистина доста време, периода, в който беше X Factor. И сега имам много да наваксвам и ми предстоят 9 изпита. Ти като частен ученик се явяваш? Не. Нарочно не променихме статута, за да мога да си вляза пак в класа, все пак ми е последна година. Последна година. Да. Учителите как гледат на този твой невероятен успех? Гледат, наистина много се радваха. Толерантни ли са? Да, но сега вече така много изискват да нямам отсъствия и ангажиментите ми гледам да бъдат само събота и неделя. Това е причината, поради която може би ти не даваш много интервюта. Търсих в интернет и почти нищо не открих, трябва да ти кажа. Да, защото просто няма време за кое по-напред. С Вирджиния работим доста усърдно и в училище ме чака много работа, така че... Стискам ти палци да успееш да наваксаш абсолютно всичко. Кажи ми как се промени живота ти? Живота ми се промени с това, че стана наистина много по-натоварен. Много по-натоварен. Всичко е вече... Времето ми е... разграфено до последния час. Да, и след 2 дни ти ставаш на колко? На 18? Да, ставам на 19. На 19. Да. Да си жив и здрав малко по-отрано. След малко ще продължим разговора си с теб. Ангажиментите ти с Virginia Records какви са от този момент нататък? От този момент нататък първата ни работа е запис на сингъл. Това е наградата, която всъщност ти спечели. Да, наградата. И записа ще бъде с чуждестранни наистина имена в музиката, в чуждестранно студио, навън, и екипа, с който работим в момента, е наистина много сериозен и се очаква да се получи нещо много готино. Избрано ли е студиото? Ясни ли са тези световно известни изпълнители? Скоро ще бъде ясно. Не дават да казваш още. Ти определено беше любимецът на публиката. Даваш ли си сметка защо? Не, мога само да предполагам. Предполагам, че защото са видели в мен това, че правих нещата с удоволствие. Истинската причина няма как да я знам. Просто... не ли усещаш в себе си истинската причина? Защото и журито беше така много меко от към критиките си в теб. Те те харесваха и то беше явно. Да, харесваха ме и затова и почти нямаше негативни коментари към изпълненията ми. На публиката мога само да благодаря, защото това, което ми се случва в момента, е изцяло благодарение на нея и на нейния вод. Абсолютно. За почитателките да поговорим малко. Налага ли ти се вече да слаломираш между тях? Да, има така наистина небивал интерес към мен от страна на другия пол. Не вземеш да се ожениш сега на невръстна възраст? Не, рано ми. Сватба по-нататък. Първо нека се изуча, нека се развия като една личност, защото като се оженя, ще трябва и баща да стана. Стана ли баща? Днешните момичета са, как да кажа, нападателни. Имаш ли предложения вече? Имам предложения много и за сватба имам предложения. Наистина? Да. Само за бебе нямам още. Сигурно и това ще стане. Кажи за семейството ти. Сигурно вашите много се радват. Много са щастливи. Цялото ми семейство и винаги ме подкрепяха и винаги ме подкрепят. Ти си чист арменец и майка и татко арменци. Да, но съм роден в България. Знаеш ли арменски? Да. Говорите в къщи? Да, но не толкова. Имам предвид от време на време. Да. Но с баба ми говоря само на арменски, защото тя ми забранява. Всички арменски баби са така, да знаеш. Иска просто да си знам арменски и да си го помня. Не мислиш ли, че произходът ти е част от тази невероятна харизма, която ти имаш, от този X-фактор, за който всички говорят?
Не знам. Може би начинът, по който съм израснал, начина, по който се веселят и арменци и българи, ако направиш разликата, начина, по който приемат трудностите, предизвикателствата. Ами, мога да кажа, че в това нещо сме много близки като народи, арменци и българи, тъй като и двата народа са преживяли много трудности, но и двата народа са ги преодоляли. Да. Имаш братя? Сестри? Имам брат, който е 3 години по-голям от мен, казва се Вахан. Той с какво се занимава? Той е студент, финансист ще става. А ти по чии стъпки ще вървиш? Ще кандидатстваш ли нещо на края на тази година? Да, дори вече имам планове за кандидатстване в Англия с бизнес менеджмент, евент менеджмент. И какво ще стане с музикалната ти кариера? Музикалната кариера ще върви редом. с... Аха, значи Вирджиния те изпращат в Англия. В звукозаписното студио ще го търсим там. Добре. Прочетох някъде, че влизаш в сериала Етажна собственост. Да, имам предложение от Краси Ванков. Епизодична роля. Да, и най-вероятно скоро ще започнат и снимките, но още се пази тайна. Какво ще бъде? Много тайни около теб, Рафи. Защо така? За да бъде по-интересно. Да. Ти по принцип можеш ли да пазиш тайни? Да, мога. Най-голямата, която си запазил? Най-голямата ще ти я кажа след малко в ефир. Добре, но на никой няма да я казваме. Добре, само на мен. Имаш ли някой по време на шоуто, който си позволяваше да те критикува? Ама много да те критикува. Дори когато всички от журито така те аплодираха и казваха, че няма какво повече да прибавят към твоето изпълнение. Да, има човека, който винаги си позволява да ме критикува и има право за това, е баща ми. Баща ти? Да. Той разбира ли от музика? Той разбира и от музика, и от телевизия, тъй като е бил и в телевизия, в медиите, работил дълго време. И определено той ми дава съвети. Ти сърдиш ли му се? Не. Никога? Аз се радвам, че ме критикува, защото така най-добре се получавам. За кое изпълнение те е критикувал най-много? Спомняш ли си? За какво? Не мога да си спомня, но всеки път обсъждаме винаги след лайфовете. Той беше с теб тук? Не, но обсъждахме по телефона кое как е минало и той ги гледа по 10 пъти да види кое се иска още и така гледах всеки път да подобрявам изпълненията си, това, което е липсвало, да го вкарвам. С останалите участници от X Factor поддържате ли връзка? Разбира се, чуваме с много от тях. Като най-често се чувам с Влади Зомбори и чуваме с Сани, с Ангел Моисей, Боги. Близки ставате ли? Да, може ли да се говори за приятелство между вас? Приятели сме и се радвам за това, че X Factor ни сплоти. Приятели. Да. В момента имам наистина хора, с които си комуникирам в музикалната среда. Имахте ли някакъв много труден момент, който трябваше да преживеете заедно? Трудни моменти с Сани имахме. С Сани имахме много трудни моменти и това бяха моменти, в които бяхме болни. Аха, добре. Измъкна се пак по-арменски и то много умно. Ако искаш, ще ми отговориш на няколко кратки въпроса. Разбира се. Любимият ти български певец? Васил Найденов. Чужд? Фреди Меркюри. Веднага се сещам за твоето неповторимо изпълнение. Филмът, който ще гледаш и пак, и пак, и пак. И пак, и пак, и пак. Задаш ми трудни въпроси. Междузвездни войни. Верно. Да. Аз съм фен на Междузвездни войни. Толкова малък и си фен на Междузвездни войни? Да. Добре. Дори гледах премиерата на последната серия на живо. На кино. На кино, да. Книгата, която обичаш. Много. Рафи се замисля. Давам му малко секунди време. Калин Терзийски алкохол. Наистина? Абсолютно. Ти ни срази. За кого нямаш време? Нямам време за ядене. За ядене нямаш време? Милички. Винаги се иска още и още и още и все не достига времето за хапване. Не достига храненето, а не времето.
Добре, човека, когато искаш да срещнеш, затваряш очи, така не само в България, принципно. Представяш си планетата Земя и човека, който искаш да срещнеш, ама страшно много. Искам да срещна моята половинка. И как ще я познаеш? Ще се усетим. Мислиш ли? Абсолютно. Ма не си ли много малък да я срещаш още? Ще я срещна някой ден. Не сме казали дата, час. И какво ще й кажеш? Не знам. Здравей, може би. Рафи, много ти благодаря за това, че беше гост на 25-я час по Magic FM. Успех! Мерси.